И здравейте и добре дошли хора в трети епизод на WWE Mayhem. Сега продължаваме с сторито, където стигнахме до четвърти сезон. И си продължаваме. Ако искате може хора в следващия епизод да разцъкаме малко евенти на WWE Mayhem, което ще бъде супер, ще разцъкаме малко евенти, които досега не сме цъкали. Нито един евент досега не съм цъкал, само сторито за в момента си цъкам, защото на мен поне ми е по-интересно. Та, хора, не знам какво се случва с видеята, с гледанията. Като, примерно, имам 172 абоната за в момента, за което съм адски много благодарен. И имам по 50 гледания, 60 на клипове, за което не се оплаквам. Просто казвам, примерно, по 100, по 100 и нещо гледания, ако имам ша, просто не знам какво. Супер. Или поне по над 60 гледания, ша най-добре, защото такава някаква подкрепа все пак, да имам хора, да може така повече правя клипа и да имам повече идеи за клипове, като имам повече абонати. Тук ривърсъл там Ролс. Сега ще има Лунатик Лариат. Вау. Вау. Сега ще трябва да чекираме Ам Ролс с тази склаш. Така. Ой, е. Едно, две, три. И това беше за матча. Така че хора, ако успеем да ударим минимум 60, от 60 до, да речем, 65, там нека ги гледаме на този клип, ще продължа с поредицата на WWE Mayhem. И през някакъв период ще правя някакви по-такива специални клипове, ако правя. Зависи. Иначе утре хора също очаквайте клип, не знам точно кога ще има клип утре, но ще има клип, това е 100% сигурно. Днес ето го този клип за днес и утре може би ще има пак клип. Всъщност 100% ще има клип, но не знам на какво ще бъде. Може би бъде някакъв влог, не е сигурно. No disqualification match с BG. Така, той е на колко е, майко. Трябва да хилнем Стайлс. О, ето така. Сега имаме на макс хилт AJ. И започваме хора матч с Биги, който е без дисквалификации. Почваме. Ой. Ще успеем ли? Да, Стайлс Клаш през масата. Сега ще успее ли Стайлс? Да, летящ сабен удар. Сега хора, продължаваме. Трябва да победим Биги. И това е феноменална предмишница от Стайлс. Право в чинето и... Но, две, три. И това е края на този матч. Пет минути до тук стана клипа. Ще го направя някъде към 10 минути клип и това е. Сега имаме отборен матч
между сетра на сихите хости. Така сменяме големия кас с AJ. И сега тук си продължаваме тук да си играваме сторито. Така. Между другото, хора, ако искате, утре може да направя специален клип за евента на Clash Royale, който утре има, именно Royal Ghost Mirror Challenge. Аз съм 8 ниво и вече мога да цъкам евенти и на този профил, на KillerBG профила. Та, ако искате, хора, може да направя утре клип на този челлендж. И... ще бъде доста интересно, защото ще имам предимство, може би, до някъде, защото... просто такива челенджи, доста добре се правя на Mirror челенджи. Аз съм го забелязал поне. Защото много път съм играл Mirror челенджи. Може да е било само така те, но мисъл доста добре се правя. И тук виждаме, че интернетът се бъгна. Което е ужасно. Бам, бам. Ще направиш и днеска това, бе! Ей, гад идиотски телефон, брат. Не учите нищо. Ще има ли? Да. Феноменалната предмишница на Стайлс. Бам! Това май ще бъде край. Едно, две, три. И да, това е края на този матч. AJ Styles не спира с победите. Този клип. Вече между другото, хора, сме 6-то ниво на WWE Mayhem. Която също може да си свалите от Google Play и да разсъквате, която е доста яка игричка. Ще ми е интересно, хора, ако ми кажете, ако играте, какви кичи са ви са паднали. Като начални кичи са ми изпаднах точно тези сетронници AJ Styles. Имам още трима кичисти, имам Xavier Woods, Big Cass, както го видяхте, Kevin Owens и това са ми са пет кичисти, доколкото сещам, да. И това е. Така, този матч ще завършим. Да ни сега какво ще вземем от тук. Взимаме. О, имаме матч между Лили Брок Лестър и Кофи Кингстън. Избирам Кофи Кингстън. С него ще играя с... кой ще играем? Ми ще играем с Сет Ролинс. Директно използваме нашето острие, как да го кажа така нещо. Нашето острие в нашия отбор, именно Сет Ролинс. Иначе, хора, утре си очаквайте клип. Може да бъде или влог, или апдейта. Смисъл, аз пътам апдейт такова. Mirror Challenge за Royal Ghost, новата легендарка. Така че, хора, утре просто ще има клип задължително, който ще бъде или влог, или геймплей, демек. Така че, пригответе се, хора, утре ще бъде доста интересен ден. Така, Ролинс педигри! Ролинс педигри и успяхме, хора, така. Шаш има ли туш? Опитвам се. Оп! Оли, тъмън! Хора за малко. Бегам. И сега, о! Фръгам се. Шарп шутър. Не знам какво успях да направя, всъщност нищо. Определен, оп, ревърсо. Така, ой-е. Swing Neckbreaker! И това ще бъде туш. Едно, две, три. И това е края на матча. Сет Ролинс е победител. Взимаме са $102, хора. И сега именно ще бием срещу Кейн.
А аз ще апгрейдна Сет Ролинс. Така, апгрейд. Вижте колко много имаме за апгрейд. Така, да видим, сега ще сложиме от тези по 225. Така, бам. Бам, бам, бам. Вече Max Projected Level Up in Current Rank. Окей. Няма проблем. А, то това ли е? Max. На Max е Сет Ролинс. Левел. Кой е левел вече? 10-ти левел е Макса на Ролинс и вече сме го макснали. Този нямаме такова добре. Така че хора, имаме още за апгрейд. Ще апгрейднеме и Styles. Имаме малко пари, колко е, имам смолочно малко долари, за да може да обрейдам Стас. Няколко пъти, така. Бам, бам, бам. Е, задъзняваме, но какво се прави? Гледнахме Стайлс и правиме 106. 1745, 74 удара, мисля, че нещо такова. И седмо ниво Стайлс, което е наистина найс. Като и строят така, добре. Да я грене супер звезди и започваме матчът срещу Кейн. Кой ще се бием? Не знам. А, да. Окей. Така, ще се бием с Ролинс, защото той е малко, на по-малко по-пълен хелт. А за по-натам ще слагаме хелт следващия матч за Кейн. Който всъщност мисля, че бъде, да, последният за този клип. Последният ми опонент за този клип. Именно Кейн. Сега дали ще бием Кейн, не знам, хора. Кейн в истинския кетч е голямата червена машина и се бие и супер яко с Брон Строман. Така, ето започваме с много силни удари от страна на Сет. Много силни, неспиращи удари от страна на Сет. Сет, а той е Кейн, само се отбрана за в момента. Сет е готов. О, Кейн започва да напада. Залушаващо тръщане от Кейн! И то спи от ръка, майчице мила! Какво залушаващо тръщане беше това от Кейн? Ще има и бъка бомб! И да, ще има ли... Да! Ролинс педигри! Оу! Какво беше това? Ще има ли сато виж? Едно! Две! Три! И това е края на матча, хора! След завършаващо тръщване на Кейн с лявата ръка, което не очаквах наистина, защото Кейн обикновено прави завършаващо тръщване с дясната. Той го направи много май скефи, сериозно, въпреки че беше срещу Майк Чиз, наистина много май скефи. И след това педигри на Ролинс, който също вече не е специалния ход, специалния ход е Рипкорт, ни, но айде сега. Това ще бъде за клипа, ако ви харесва, стоите лайк, абонирайте се, коментирайте, споделяйте и ще видим следващия клип, хора, който ще бъде утре. И ви каза също, ще бъде или челенджа на Clash Royale, или влог. Така че до утре, хора. Чао!